Да, разбира се, сега мене човек Лакът Брада ще дойде при нас да пожелая на малките телевизионни зрители лека нощ. Ето го, той вече пристигна и предполагам на екрана вече. Виждаме го много добре го виждаме. Много обикновено задава и своята песница. Да, нека да я чуя. Орбита. Това искаме да правим на всички деца. Много здраве, щастие да растат весели, усмихнати, в мирно небе.